Може би нямах късмет. Срещнах Марин на един купон. Всичко се случи миналата година, през юли. Бях на 15, прекарахме няколко дни заедно. Той изглеждаше мил, държеше се възпитано, беше напълно различен от приятелите ми от училище, които се държаха детински и грубянски. Той ми каза, че живее в Англия с родителите си и е дошъл с чичо си, тук за ваканцията. Когато бяхме заедно, се чувствах много добре. Той беше толкова уверен и изглеждаше добре, така че му дадох телефонния си номер. Скоро станахме приятели. След това започнахме да излизаме заедно. Срещахме се всеки ден. Дори се запознах с чичо му, който беше толкова готин и умен. Смеех се толкова много. В моето семейство нещата бяха много по-различни. Майка ми беше депресирана. Никога нямахме достатъчно пари. Бях много щастлива, че намерих приятел, който се интересуваше по този начин от мен, който искаше да прекарваме времето си заедно. Мислех си, че съм намерила сродната си душа. Не можех да си представя, че той ще си замине и ще изчезне от моя живот. Мислех си, че и той се чувства по същия начин. Марин ме покани да прекарам последната седмица от лятото при него в Англия. Каза ми, че много иска да се запознае с неговото семейство и приятелите му, да ми покаже мястото, където живее. Знаех, че трябва да отида, но майка ми не искаше да ме пусне. Тя казваше, че пътуването е твърде дълго. Най-накрая чичо му успя да я убеди. Той обеща да се грижи за мен. В деня, в който заминавахме, се оказа, че ще пътуваме само аз и Марин, защото чичо му е решил да остане в България няколко дни в повече. Той даде на Марин ключовете от колата и ни пожела лек път. Пътуването щеше да е много дълго, а аз си мислех, че щеше да е толкова романтично само аз и моя приятел, но когато пристигнахме, изведнъж всичко се промени. Марин вече не беше мил. Той взе мобилния ми телефон и ме остави абсолютно сама. След това 3 мъже дойдоха в стаята. Единият от тях ми каза, че от тук нататък трябва да работя за тях. След това ме зашлеви по лицето и ме завлече в друга стая, където видях други момичета, които бяха в моето положение.